Най-доброто е враг на доброто. Това са думи на Волтер, върху които ще размишляваме в днешното видео. Но само да приключа с сутрешната си разходка. Най-доброто е враг на доброто. На пръв поглед звучи малко странно. Лично в мен създаде противоречия. Но когато се замислих защо, стигнах до извода, че е защото ние сме свикнали да мислим, че човек винаги трябва да се стреми към най-високото, към съвършенството, към максималния резултат. Но в този израз се крие една житейска мъдрост. И тя е, че в стремежа си да гоним идеалното, пропускаме да ценим достатъчно доброто. Така, например, в ежедневието си пропускаме да направим неща, защото чакаме перфектният момент. Не започваме нова работа, защото не е мечтаната. Не осъществяваме идея, защото не е достатъчно добре изпипана. Недоволни сме от себе си, защото винаги може още малко. Винаги може по-добре. Но по този начин, преследвайки идеалното, всъщност ние пропускаме безбройните възможности, които животът ни дава всеки Божи ден. И доброто някак остава незабелязано и неизживяно. Тази мисъл може да бъде отнесена и към човешките взаимоотношения. Всеки около себе си има хора, които го обичат, уважават, подкрепят, но ние някак очакваме от тях съвършенство. Така търсим идеалния партньор, идеалния приятел, идеалното семейство. И в момент, когато не успеем да удовлетворим нашите желания, какво се случва? Оставаме разочаровани, недоволни сме. Истината е, че добрите, макар и несъвършенни взаимоотношения с хората, са по-добрия вариант от самотното чакане на нещо, което никой няма как да бъде сигурен, че то ще дойде, защото може и да не дойде. И нека да направя едно уточнение, защото не искам да бъда погрешно разбрана. Аз вярвам, че поставянето на високи цели, стремежът към високи цели, безспорно е важен. Той движи човек напред, кара го да се развива. Но кога става опасно? Опасно става, когато се превърне в крайност. Когато страха от това да не сгрешим или че няма да се справим достатъчно добре, всъщност ни парализира. И тогава, вместо да действаме, ние сякаш се предаваме и започваме да бездействаме. Вместо да се радваме на малките успехи, които сме постигнали, ние все сме неудовлетворени. За мен истинският смисъл на израза най-доброто е враг на доброто е в намирането на баланс. Да имаме мечти, да имаме амбиции, но и да умеем да поставяме нещата на пауза и да се радваме на моментите тук и сега, на малките победи, с малките крачки към голямата цел. Да работим за едно по-добро бъдеще, но да не пренебрегваме доброто настояще в момента. Съвършенството е красива идея, но животът не е съвършен. Животът, той е пъстър, понякога несигурен,
често непълен, но точно в това се крие неговата истинска стойност. И затова искрено вярвам, че ние трябва да се научим да приемаме доброто, дори когато не е най-доброто. Защото именно в тези малки, несъвършени, но истински неща се крие щастието. А кой не иска да бъде щастлив? Най-доброто е враг на доброто. Думите на Волтер, които на пръв поглед провокираха в мен противоречия, но след това ме накараха да се замисля доста по-дълбоко. Ще се радвам, ако и ти ми споделиш в коментар или на лично съобщение твоите разсъждения върху тези думи. Смятам, че би могла да се получи чудесна дискусия. Благодаря, ще се видим следващия вторник.